Защо българските фирми са конкурентни? Защото България, нашите обекти се изпълняват значителна част от малки и средни фирми, големите обекти. А те са винаги по-ефективни. Чуждите фирми те не могат да предвидят и не могат да разчитат на този ресурс, докато не се свържат с тези български фирми. Това е една от основните причини, върху които западните фирми гледат на нас с предубеждение и наистина се стараят да отстранят колкото е възможно по-големите фирми с цел именно тяхното заместване. Но нека да си погледнете и характеристиките на строителния бизнес в другите бивши социалистически страни, да видите, че в България, за разлика от почти всички тях, сме запазили един силен строителен сектор. Ние започнахме, ние работихме с чуждите фирми, ние продължаваме да работим с тях. Но това, което каза инженер Терзиев, да сте виждали немски работници, австрийски, испански, италиански, те идват преди всичко с, или само с някакви консултантски дейности и управленски, или просто продават своите референции, които утежняват нашата стойност. Затова строителният бизнес ще бъде пречка в тяхните очи. Строителният бизнес стои и доказва своята възможности, а вече не само и в България. Много от нашите фирми започнаха да работят в европейските страни, но нека да погледнем и така. Нека да ни кажат тези европейски страни, които скачат върху това, че в България не може ли да работят тяхни фирми, колко от българските фирми са допуснати и спечелили обществени поръчки в тези държави. Обектите, които се изпълняват нашите фирми, са не по-малко отговорни и не по-малко с добро качество. Въпросът е един. Става въпрос за много пари. Оттам нататък, може би, морала и скрупула за някои хора изглежда по друг начин. Ние съжаляваме само едно, че българи и още повече политици се поддават на тази нотка и са склонни със своята изява, която цели преди всичко популизъм и събиране на гласове, да създаде негативна представа не само в България, в Европа. Вие знаете какво значи един сигнал в Европа, когато се каже парите, които дава Европа, се крадат, парите, които се дават, са много повече, отколкото са необходими, с тия пари се строи некачествено. Разбирате, че това за всеки един човек е знак да преосмисли и големия риск да бъдат спрени тези пари.